Такая допрыгнула. Здравейте всички, аз съм Петър Генчев и днес ще отваряме един много интересен пак и това е Flame of Destruction. Чакайте, забравих да ви представя. Това е Симона. All right, mister, what do you think you're doing? Днес се занимавам с вашите Yu-Gi-Oh! Карти. So cute! Значи в Flame of Destruction се намира доста така нови неща, нови карти, като Nightmare Unicorn ми се падна на Secret Rare. Иха! Беше много яко! Добре, хайде отваряй пакетите! И също ми се падна и Kaled of the Grave, мисля, така се казва, ще е много добра карта. И тя също ще е наш... You don't say. Дадем още нещо. Да, имате четвърто пакет. И тук е четвърто пакет, че има две специални карти. За втори път. Не, бе, давай. Първо това са това. Да. О, вече ми се пада за втори път тази карта. Давай, давай. Значи, ако някой иска за размяна, сигурно ще е да бъде. Не, за размяна, за продажба. Това, за продажба, да. Извинявам се. Това е някакъв... елемента уръвост. Давай следващата. Давам. И тая има. Продължавай да отваряш. Дей, добре. Ако скъсам някоя карта, какво ще... О, ми много лошо. Внимавай как отваряш, защото това са безценни. Леле, какво вълнение. Така. И първата карта е... Давай следващата. Така, добре. Ма не ги мятай така. Втората карта е... Altergeist. Чакай да фокусирам. Не, давай следващото. Това е за кристалите. Не, давай следващото. То продължава. Nightmare Phoenix. Това трябва да се изрежем, боже. И какво остана сега? Ми тая ми трябва за дека. Това е за екстра дека. За дека! Чакай. Чакай да фокусирам. В смисъл някакъв дракон ли е, пиле ли е, какво е? Феникс! Бъй! Джесе! Давай, следващото! Да, пилето! Пиленце! Сека Лайт. Това е някаква маска, тук ако тя гледам. Това е за нещо. Маска, да, и ти сега по маската ли ще съдиш ефектите? Маска. Явим следващото. Ефей, давай следващото, давай. Това какво кара? Какво прави? Някакъв кораб кара, давай. Това е много бъркано, честно. Гоко! Това е яко, да. Това е някакъв мацок. Това се използва в новите текове. Давай следващото. Да, добре. Има само... Защо има само една звездичка това? Ами, защото е една звездичка. Давай следващото. О! Фейс, да. Добре, то го знаем. Давай следващото. Да, знаем, като е... Да. И последната карта? Някакъв тръгвам. Но, ето това е. Аз такива транспортири триъгълници използвам в математиката, не знам за вас, кога ми правите. Ей, това е Nightmare Phoenix, първият пакет. Аз вече свърших, давай. Кук? Отваряй. Да. И сега тръдън. Я да видим, бавно. Внимателно. Не чак толкова бавно, давай бе. Да се вижда карта. Идете да се види карта. Word! О, това е за Найтмерите. Добре, давай следващо. За Найтмерите, да. Няма да ми... Тега ги мятат те карти. А това е следващата мацка. Значи аз ако бях едно момче, само с мацки ще ги играя. Чакай да съм... Да, така да я видя. Да, виждат я хората, виждат я. Това е някаква... Добре, давай сега. Някаква мацка, аз ви казвам. Пак ли е някаква мацка, да. О! Трикстър! Това е някаква детенция. Добре, давай следващата. Линк, давай. Дай да знае. Ей, Боже Господи. О, кой е това? Супериер. Elemental World. Това свети. Тая карта да. Свети. Да, само защото свети. Някаква готина. Вау. Това е много як. Виж как свети. Да, има много звездички. Тая е някаква силна карта. Давай, какво разправиш? Ефей, давай. Това са едни... Но това му свети буквите, това виж. Това са едни, да, много... Много готино. Това са едни скорости. Кой е това? Три троллинг тролс. Това не го знам. Ма виж, трябва да се види.
този ефект е бил важен. Ами да, не само. Да се го спрат на пал. О! No. Као ден, давай следващото. Давай, давай следващото. Бати Мичо. Той като няко. Е, това е аутър, гайс. Това са едни. Това са. Това са едни определени. Давай. Това последното ли? Да. Това е последния, значи сведай колко бързо отворихме три пакета. Внимавай! Внимавай! Ух! Сипете, гледам. И сега имаме само една полезна карта и това е Nightmare Phoenix. Само една карта. Сега ще падна. Добре, премести го малко по-тежко. Чакай, да! Нищо не съм върнала. О! Я да видим кой е това? Сега ги кървя. Това е... Давай, това е за ритуал съмън. За ритуал? Да, о! Кой е това? Crystal Master. Вау! Давай си нещо. Това предпочакам Джинтър. Давай, това е поздрав за Витака, защото просто чакам тебе. О, как това е Трикстър. Пак Трикстър. Пак ли бе? Добре, давай. Между другото, тези Трикстъри са много скъпи. Това свети... Вампайр, сукър! Сукър. Сукър. Това свети... Това е яко. Това е... Какво си знаеш да свети? Да, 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 да видя. Да, да, да. О, кой е това? Това е някакво просветление. Да, мали го това. Малко. Мали ги метат така карти. А, кой е това? Формон Торн. А, това е Киберс. Давай, следващото. Следващото. Това го получихме, давай. Ти не ги ли запомни? Не. А, Тридангле. Това не го получихме. Тридангле. Това е готино, тринистото. Не, това не сме го получавали. Това за първ път го получаваме. И последната карта е... Пак Трикс. Аз знаех, че е Трикстър. Това е много тъпо, бе. Кое е тъпо? Та е мацка. Значи, ей... Значи, хора, това беше. Много бързо го отворихме. Да. И, значи, най-хубавото, което ни се падна е Nightmare Phoenix, който Nightmare Phoenix ще го използвам задължително за дека си, за турнири и така нататък. Кои хората на турнира? Ама този клип ще ви се пусне чак след 2 седмици. След турнира? Да. И това беше от нас, той си прима картата в момента, това впиле послугачето. И продължайте с Сивгио. Нещата, картите. Тя много мрази Югиото. Не, не го мрази. Смисъл... Само защото каза, ти пак ли гледаш Югио карти и тяхните цени? Да. Смисъл, аз не спазарвам толкова, колкото той. Югио. Само дайте пари, е така, мога ги хвам, че се любим. И да. Хай, чао!